Бетис срещу Барселона. Матч от Ла Лига, който ще се играе в среда в Севиля. Очаквам труден матч за Барселона. Последните и Барса като часовников механизъм печели по три точки, но играта със сигурност не е като по часовник. Много тежко, много, почти грозна игра а, срещу Жирона през уикенда. Мъчно 1-0. буквално в последните минути, в даденото допълнително време, Жирона изпусна е 2-3 положения. Барса, защитниците, чистиха в Корнер. Ще кажа, че играят срещу ПСЖ или Сити или а, някой или Байер Мюнхен. А това беше Жирона. И Барселона накрая така се беше поукупал. И трите точки наистина бяха, а, можем да кажем, спокойно. А, откраднати с а, късмет. Тук, а, сега, двубоя може да, да не е същия като този с Жирона, защото Жирона откровенно повече защиташе на един оборства да, да спечели точица, да открадне нещо, докато Бетис твърде вероятно да играе малко повече офазивно, да се опита да гради нещо в играта. Хикс 2 и по 3,5 гола е моята прогноза. Не вярвам Бетис пак чак да стигне на от 3 точки, както и не вярвам честно казано да имам много голове. Двубоят може да се развие, както вече ви казах, по сценария на този с Жирона, когато труден, тегав матч казано на Жаргон да използвам тази не толкова добра думичка, или пък матча да тръгне с по-ранен гол за Барселона, което да отвори играта и така да се стигне до по-лесни три точки. Моето предложение е валидно.